Дами и господа, здравейте! Последната банка, която прави Group W, Clear Garbage, Investment, First Technology, Net и втората е с iNet Bank Network. Това са две банки за първото и второто, където ще ви кажа за какво става Net. Net това означава интернет, а i означава Intelligent, по-точно Investment, Investment Intelligent, Information, and това е, което мога да кажа. За първата и втората банка последно. Сега ще ви кажа защо съм ги създал по този начин. По този начин съм ги създал последните причини, защото това не е някакво специално място, просто защото има тишина. Площата има тишина и съм сам. Допълнително ще ви кажа защо съм ме нарекал така Clear Garbage, че с буклук. Но и втората банка и всъщност за Clear Crazy, чисто това са втори банки, само че това са ми двете фен страници, двете групи, същото. Относно тези, които са с подобен тип знание, свързано с пътна безопасност, това са ми двете банки и двете фен странички за края. Road Safety. Генерал майор, командир координатор Антоний Найденов. Антоний Найденов. Нью Йорк. От група Газеща Нюнин за пътта безопасност. Това, което мога да кажа, но там е свързано с не само за всеки, но човек, който иска да знае такъв тип информация, която да му е опитна и винаги да се даде нещо ново. Фен страница означава нищо не значи това нещо. Означава две фен страници, две групи, разликите. Плюс страницата във Facebook официалната. Тя ще бъде също стоя направено всичко предварително, повече няма да съзнавам нещо друго, но това, което искам да кажа, като край. Всичко добро. А Clear Garbage означава да сниш това, което имаш, да преинвестираш или по-точно, примерно купил си телефон за 500 лева. You are buy the 5000 levels, 500 levels by one smart telephone. The new or second hand. Това, което мога да ви кажа, но за second hand също прави двете банки. Clear Garbage second hand. Две банки and new за нови две устройства. По този начин всичко, което е свързано с смарт, но няма да правя две, как се казва, две страници, всичко е свързано по средата, по този начин, защо става дума, как от 500 лева, how from от един телефон, как може да се спести много финансово средство, си цениш всяко нещо, как продадеш нещо и го поправиш, как оставаш по цел, който е там, където е била най-голямата болка като цяло. Относно банките, разбрахте как е по принцип. Всичко добро и весели празни. Това е края на 8 януари 2022 година. Знаете, you know who am I? The New York boss. 31 years official when I was been in 15 years old. But защо съм казал за crazy ли? Това е за нещо, което хора са тясно специализирани по този начин. И PR, Marketing, Communication, New University, that's all. And Sofia University in Sofia, that's all. Economics University in Varna, that's all. And Damir Education, TVM, Ветеринарен техникум, гимназия, техникум. Ветеринарния, така е за средно образование, така. За основно училище Христо Ботев, така е град Добрич. Това, което мога ви кажа, без свърхемоционалност, допълнително заразите в чужбина, знаете, че нещо ще карам и ни социални курсове от Нью Йорк за нещо, което ми трябва да се докажа на дни левели, толкова колкото ми трябва. По принцип, така ще цените всяко време за образованието. И така, всичко добро. Казвам социално, финансово, икономическо, че много хора са се го изкарвали по този начин. Може би специалните финансови средства и така. Просто да цените всяко нещо. Всичко добро.